Здравейте, аз съм Danger Sweet и аз съм един от новите геймери на YouTube. Решил съм да моят първи епизод да бъде на Payday the Haze. Така, като тук ще съм си я просешнал в Steam, ще играя на Normal. Този Wolf ми харесва повече. Играл съм и преди играта, но така не така много задълбочено. Както виждате, чаленджетата ми са горе-долу използвани, на 5-то ниво съм, но както и да е, просачнал съм я така, колко? Преди половин ден. Просачнах я в 10 часа, само че вчера и днеска ми пристигна. И днеска ми изпратиха имейл, че ми е донесена играта. При мен е малко по-така, защото си имам причини. Добре, знам горе-долу какво трябва да правя. Тази мисия трябва да намеря менеджера на банката, който ще ни даде ключа, с който да влезнем в една стая, в която ще вземеме... Ето тук имаше пари, май. Да, в който ще вземеме... как се казваше? Бензин. И... ето го менеджера. Ще вземеме бензин и... как... има хора. Ще взема бензин и една бормашина. Се забравям как се казва. Всички дайте, дайте, аре сяйте. Ето го, банк менеджера. Играя синглплеер в момента, защото няма никой, който да направи някоя игра. Не искам аз да създам, защото знам, че ще чакам. Ето така, мога да минавам мисията, ама знам, че никой няма да се включи и заради това играя синглплеер. Ето там долу е сейфа, вратата към сейфа. Тук ще има ли полицай? Няма. Което е странно, защото играем на нормал. Не знам какво ще стане, ако играем на Overkill. Добре, трябва да наглеждам бормашината. Тук със сигурност има... ето по един полицай. Аре, не мога да го убия. Ще все пак презареждам, защото в малко, ако ми се нахвърлят сумати полицаи, какво ще правя, не знам. Ето един там полицай. Аре, умри, бе. Не мога да стрелям, изгубил съм такава форма. С няколко патрона ги убивам, така ми е по-лесно. Викам, че това е някакъв цивилен. Надявам се да не излезна сега снайперисти, защото ще започнат да стрелят. Те взимат по една бронежилетка, което е така доста гадно, ако не разбирате. Отивам да взема допълнителните пари. Допълнителни пари има и в... так може да изтрия аз пък хода там. Допълнителни пари има и в... има ли? Да, допълнителни пари има и в сейфа, в който ще влезем след време. За сега чула съм че има Easter Egg в сейфа, който не знам как се прави, но съм чула за него. Но най-важното, което забравих в този епизод да спомена как се казвам, откъде съм и на колко години съм. Аз се казвам Йордан Коларов и съм роден в град София. Аз сега съм на 13 години
направейки преди един месец. И мисля да започна кариера като геймър в YouTube. 6 клас съм, сигурно се досещате. Уча в 88 СОУ, Димитър Попников, някои сигурно го знаят, други сигурно не. То го убих от първия път, а пак... момчета, не си хабете патроните така. Тъпи се като задник. Горе. Как го видях. Тук отгоре ще ми даде. Така, ще започна да снимам игри, както казах. Гледай сега. Гледай как го прави майстора. Няма опиеш, бе. Чухте ли е? Чухте ли е? Чухте ли е? Костана душа, така ми взехте. Ето аз така тичам, и така тичам, и убивам. Да мина през мъртвите тела. Да убера малко патрони. Така. Джамала ми е бар машината. Казах, точно сега не презаредих ли я? Сега, тук ги убиеме. Откъде е снайпер? Той не го бил. Опа. Така, убиха го. Няма още да си пусна амобага, защото още не ми е нужен. Ще го пусна в стаята, която ще запалим огън, защото няма за какво да ги хабиме. Сега имаме доста мъртви тела, което ще е доста така приятно за мене, защото мога да им ето така да им взимам патронките. Това го изобщо не го видях. Честно казано. Ето там видях, че идва някой. Аре, бе. Това е малко насляпо го удрям. Ето, виждате сега, в момента съм събрал пълни патрони. Защото, както ви казах, взех от мъртвите им тела и си спечелих достатъчно патрони, за да издържа до стаята. Колко време става? 32 секунди. Надявам се да речаме повече. Ти дойде ли? Пак ли дойде, бе? Те по-го убиха. Добре, отваря се след 15, 14, 13, 12, 10, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Охо, дайте да влизаме в момчета. Дайте, тук знам, че има полицай винаги и ту... Сприкрием малко, тук ли ми дойде, добре, тебе те убием в гръб. Отиваме при следващите полицай, ето го единия. Ти ще ми бягаш ли, бе, I just wanna sing living in the rain, wanna live in the забил ми се една песен в главата на Майли Сайръс, Like a Wrecking Boat, което направо ви казвам, пял съм караоке и ми се забила тази песен в главата, но нищо, аз ще правя, може и да направя епизод как пея фалшиво.
ще бъде... Ще бъде пълен смях. Ето да се скриеме тук малко. Добре, момчетата... дойдоха. Значи трябва да бягам аз. За да взема допълнителния бензин, с който да си подпомогна. Няма ме хванат. Не ме хванаха. Браво на мене. Не ме удари. Кой път това тук ще го... Ето, взехме допълнителни бензин. Започваме се отново да тичаме. Те са ги убили. Добре, това е хубаво за мене. Мари бе. Пак тичам. Сигурно ще дойде асалт. Те колко са се посъбрали. Мале. Лошо ми стане. Добре, тръгвам. Тичам. Скачам. Падам. Ставам. Ето го допълнително, значи по-бързо би трябвало да стане. Да съжалявам, ако чувате малко шум, но брат ми си играе с някакъв балон. Стига бе, Венко. Разказка за брат ми. Чакаме сега пода да се разтопи и да влеземе в сейфа. След сейфа вече не знам. Единственото, което знам след сейфа е, че взимаме пачки. Но после нищо не знам. Да ви кажа честно. Ето, доколкото съм гледал. Ето тук, като се отваря и се влиза в истарега, който ни дава още поне 100 000. Не виждам тук полицай. I just wanna be... Добре. Трябва да спра да пея фалшиво, защото ще ви писна. FPS-то ми е изключително добре. По чудо 20 FPS и FPS вадя. Което е така изключително добре. Още не са освободили банковия менеджер. Тоест... И не виждам никакви полицаи, а играем на нормал, което е изключително странно, защото играх в един приятел на Overkill и пак нямаше толкова полицаи. Не знам защо така се получава. Просто това е някакво необичайно съвпадение, защото Overkill е най-трудното, което да го преведем означава посмъртно. Което е малко странно. Аз си представям, като играя Overkill, представям, че постоянно ще хвърчат някакви полицаи, няма да мога да мина и метър без да се види някой полицай. Не знам защо така се получава. Взел съм допълнителните пари, нали? Да. За какво е пък? Ще минеме на... Да си апгрейднеме техничен... Не, съпорт, че... То помага на оръжията. Но иначе на Assault получаваме ново оръжие. Като стана 8 ниво, на Assault ще получим Mark 11, което е автоматичен пистолет. MG, какво беше? MG или нещо такова? Не, Mark 11 е тук. Но мисля, че се казваше MG, не съм сигурен. Докато чакам ми се допика. Ето стана. Най-накрая. Докато чакам, верно ми се допика. Но... Както иде. Взимам паричките.
да напълниме турбите. Той път да, как се спална изведнъж. Ей тука. Аз имам тактика какво правя тук след като взема парите. Правя така. Започвам да бягам. Отивам до стената, взривявам с C4 и започвам пак да бягам. Ако има асалт, маркирам го, крия се и започвам да го бия. Докато тези лапаци се шият някъде или са умрели. Добре, остана още малко. До края. ФПС-то ми се свали, стана 15 и се дигна на 17. Тази песен ми се е набила толкова много. Добре, взехме парите. Асалта. Мале, асалт. Чакай, къде ме стрелите? Мале, да сменим на... Тук те глупаци не ги видях. Елай, мръснико, ще изям. Кой те не електризира, бе? Добре, тази тактика тази път няма ми провърви, за това явно ще стрелям. Хедшот му набих на тоя. Добре, започвам да бягам, защото почистихме с полицай. Надявам се още да не дойде сега. Ето, още малко. Те са с бронежилетки и няма ми се така лесно. Но аз ги убих, защото съм Danger Sweet и съм опасен. Да видим тук затворено ли е, затворено е да му се не види. Да почваме да бягаме през лобито, което... то пак няма полицай, но все пак ще мина отзад. Защото не се знае какво може изведнъж да ми изкоши и да ме убие. No rest, blow a hole in the wall. In the management. Добре, лесна работа. Поне за мене. Сега тук със сигурност ще има полицай, който... няма. Добре, какво? Сега май се отвори вратата. Не се. Добре, какво е това? Само... Просто не мога да си представя защо няма никакви полицаи. Не че се оплаквам, ама няма никакви полицаи, което не прави играта толкова интересна. Видяхме как убихме асалта, убихме двамата неелектризирани електрик менс. Добре, и видяхме асалт да идва. Слизам надолу. Тичам. Долу сигурно ще ме пресрещнат, защото играх 2 пъти тази мисия. Ето, казах ви, че ще ме пресрещнат. Казах ви. Просто ви казах. Но ето край. Ето го края. И ето спечелих. И това беше за мен от този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим до следващия път.